През средновековието, наред с Рилския и Хилендарския манастир, Църногорският е бил един от най-известните със своята просветителска дейност. По това време, през 11-12 век, е имало и богато стопанство и много големи и доходоносни имоти. След това през годините на два пъти е бил разрушаван. Първия път по времето на османското иго, а вторият през социализма, когато е превърнат в пионерски лагер. Днес манастира се обитава от 4 монаси. Преди около година те са кандидатствали за субсидия от 80 000 лева с проект по програма САПАРТ за изграждането на ферма за биволи, за да осигурят издръжката си. Така Църногорският манастир става единственият в страната, който работи по програма САПАРТ. Подготвянето на проекта и кандидатстването, вярвате или не, ни отне един месец. Защото в последния момент ние разбрахме, че след около месец последния срок тогава. След това изпълнението се забави цяла година. Защото ние, виждате, манастира в така окаяно състояние, не разполагаме с свои средства за по-големи инвестиции. Предвиждахме племенни биволици, за да подобриме природния състав на нашето стадо, сенокосачка и една дойна инсталация с млекоохладителна вана. За жалост, тази последната част не се състоя, защото се оказа, че проектанта не е предвидил липсата тук на ток от мрежата. Наред с селскостопанската дейност, монасите са се заели и с подобряване на условията за живот в манастира. Плановете им са до 2 години строителните дейности да са приключили, но това зависи от средствата, с които разполагат. За финансирането те разчитат най-вече на дарители. Пример, който ме впечатли, една жена, която донесе тук 3000 лева, 83 годишна, и каза, че ги е събирала в продължение на 21 години по 40 стотинки всеки ден. И така чула за манастира и така изявила желание да ги даде в манастир, в който се чува молитва, така казала, и я довели при нас. Миряните вярват, че водата в аясмото на манастира, който носи името на светите безсребърници Козма и Дамян, е лековита. Кладенецът се намира в югоизточната част на обителта и е дълбок близо 2,5 метра. Водата е изследвана от Министерство на околната среда и водите, е съвсем нормална питейна вода, малко повечко, но малко повечко желязо. Така че не е от водата, това е по така благословението и молитвите на свети Козма и Дамян на тези, които имат нужда. Идват едни хора и не им помага, идват други и им помага. Човек никога не може да знае и не може да каже какъв е Божия промисъл. Отец Никанор е бил впечатлен най-много от това как водата от аясмото е помогнала на болна жена от Варна. Преди точно 1 година, май месец миналата година, тя дойде и така и остана някой ден да преспи, но в много тежко състояние. Значи тя с 2 партерици не може да върви, не може да се храни, повръща. Самото изражение на лицето ми се видя много възрастна тогава. И казвам, помислих си, няма да живее много тази жена. Тя идва после пак и тук дойде около Великден и ние гледаме една жена, облечена, прилична, хубава жена, така. И нещо ни е позната, но не може да се осъзнаем. И в един момент, това не е ли същата? Тя се представи, донесе малко подаръчема на всеки човек тук. В манастира се съхраняват и частици от мощите на 4 светци – Пантелеймон, Трифун, Теодор, Тирон и Теодор Стратилат. Миряните вярват, че мощите на светците са чудодейни. Мощите лекуват болести, но там, където трябва. Някъде, като отговор на някакви дългогодишни молитви на човек, който така се е покаял, смирил, нали, и Бог е преценил, че ще му даде, някъде е дори на неверен човек, за да повярва. Монасите все пак проповядват, че ако искаме да променим света, първо трябва да променим себе си. Ако не видиме и не признаеме своите най-срамни неща, които ни е срам да и крием от хората, но и това показва, че ние ги съзнаваме като лоши, като неподходящи и не се преборим с тях, ние не сме способни да творим истинско добро. Затова се провалят хилядите утопии от рода на там комунизми, социализми, сега Европейски съюз. Не вярвам аз в това. Въпреки чудесата, за които говорят монасите в Църногорският манастир, те са категорични, че няма да развиват туристическа дейност. Разбира се, когато човек дойде в манастира, по нашата си традиция, то винаги така е, когато ни е по силите, така прият, разговаряме с него, така билоско мляко го каним да хапне. Човек може да остане тук и да преспи, ако желае, когато спазва вътрешния ред в манастира и не взимаме пари нито за храна, нито за нощувки, така че в този смисъл класически туризъм тук е изключен, но за поклонничество
Това е и манастира. След като вече манастира работи по един европроект, плановете на монасите са да кандидатстват и с още един за осигуряване на електричество. Тъй като обителта се намира на около 5 км от електропреносната мрежа, идеята е да се снабдяват сток чрез слънчеви батерии. Вече са монтирали няколко такива. С 450 хиляди лева по линия на Министерство на земеделието, монасите от Църногорският манастир са изградили и пътя до обителта.